Power Sport. Съветите на доктор Здраве. Здравейте, стана вече 10:39 минути. Днес темата в Доктор Здраве за децата ни е плуването. Ще чуем защо добре е едно дете да плува, да тренира плуване. Ще разговаряме с Алекс Крастанова, треньор по плуване и инструктор по дайвинг. Здравей, Алекс! Днес ще разговаряме за плуването и по-специално с какво спомага плуването за развитието на нашите деца, на техните структури. С няколко думи, плуването по какъв начин се отразява на развитието на детето като цяло? Здравейте! Ще отговоря с желание на въпроса. Много ме интересува тази тема. Страхотно важно нещо е децата да имат някаква физическа грамотност и в частност да имат някаква представа от плуването. Могат да започнат да тренират от най-ранна детска възраст. Тук обаче се намесва едно решение на родителите, които трябва да приемат нещата по-при сърце и да се абстрахират от разни фактори. За момента от личните ми наблюдения, това, което ги спира родителите да запишат децата си на плуване, първо хигиената на басейни. При една добра материална база мисля, че не трябва да имат никакви притеснения относно това. Другото, едно от нещата, които през моя опит наблюдавам, е, че детето в началото, ако е по-мъничко, може евентуално да се разболее. Това абсолютно не е така. Плуването като цяло може да даде само положителен ефект върху детето. Първо развива много добре самата физика. По време на плуването се натоварват всички мускулни групи. Ясно е за всеки. Когато става въпрос конкретно за плуването, не се влиза директно във водата и не се изисква директно някакво поведение във водата. Свързано е с физически упражнения, свързани с координация, с натоварване, физическо натоварване, което се извършва и на повърхността, и на вода, и на отвънка до басейна или в фитнес залата. Нещата са комплексни. Децата се запознават вече пак по преценка на инструктора и с лаговата сигнализация по морските плажове. Това също се преподава на един урок по плуване. Как да се държи детето на плажа, около водоеми, открити, охраняеми, неохраняеми. Мисля, че това ще е много полезно за всяко дете и е хубаво да се започне от най-ранна детска възраст. Визираме примерно едно 2-годишно детенце, спокойно може да започне да тренира плуване. Това, което обаче родителя трябва да очаква от него, е просто едно конкретно поведение във водата. Не очаквайте разни стилове професионални. Това се изгражда с много труд, с много постоянство и изисква много време. И може би трябва да допълним, че плуването е спорта, който най-малко застрашава детето от травми. Всъщност така е, наистина. Да, травми като цяло. И за финал, ти си представител на Дайвинг БГ. Между другото, за всички наши слушатели, преди малко излизам от дайвинг, първия в живота ми и наистина сте уникални професионалисти. За дайвинга децата каква възраст може да практикуват? Кое е най-малкото дете, което може да дойде при вас и да започне да се гмурка? Значи, по принцип 8 годишни дечица вече могат да влизат на една дълбочина, на която те просто ще ползват екипировката, ще се запознаят с подводния свят, ще видят как действа самата екипировка. Преди това обаче могат да направят една интродукция, така да се изразя, с така наречения АБЦ комплект или маска, шнорхел и плавници. Също е от голямо значение, от голяма полза ще им бъде, и много интересно. Това беше Алекс Крастанова от Дайвинг БГ с ценни съвети защо е добре детето ни да тренира плуване. Между другото, Диди, благодаря за дайвинга. Ние след малко продължаваме с Power Sport. Информация за турнира Power Football. Вчера трети ден на турнира Power Football. Ясен е финала и мача за третото място. Преди това обаче още от най-добрата музика само по Power FM.